Добър вечер! През следващото денонощие облачността ще е значителна, като валежи ще има главно през нощта и сутринта в крайните източни райони. През деня на Централна България облачността ще намалее. Ще духа слаб югоизточен вятър. Максималните температури ще са предимно между 12 и 17 градуса, в София около 14. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. Над планините ще е без валежи, освен в Странджа, където преди обяд ще превалява дъжд. Дневната температура на 1200 метра ще е 11, а на 2000 метра около 6 градуса. На Балканския полуостров от запад облачността ще се увеличи и ще бъде предимно значителна. Главно по Адриатическото крайбрежие се очакват превалявания от дъжд. Дъждовно ще е над по-голямата част от Северна и Централна Европа. Превалявания от дъжд ще има в Западна Европа и на Апенините. На Пиренейския полуостров ще има краткотрайни валежи от дъжд с грамотевици. Дъжд и сняг ще превалява в северните райони на Европейска Русия, както и в Алпите. У нас петък и събота на отделни места в Северна и Западна България ще превали слаб дъжд. Максималните температури в петък ще са между 13 и 18 градуса, в събота с градус 2 по-високи. В неделя вятърът ще стихне, ще бъде предимно слънчево и малко по-топло. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер! Thank you.